Записваме. Така, малък дисклеймър, това знам това целият сетъп и да го тествам това демо. Второ, тъй като съм сам, имаме само един монитор тук, е малко интересно и поради тази причина, тъй като има възможност да се отрежа клона към някои от класическите машинки, които наредиха и тук и така, реших някои атаки да ги махна, които са имперсонейтване на гейтвей, което ще ми спре на практика на мен интернета и не мога да стримвам. Имам, освен проектора, имам проблеми с стрима едновременно. По тази причина gateway атаката няма да я направим, само ще ви обясня какво ще направим. Така, при да започнем, трябва да ви обясня какво има тук на масата. Така, тази малка машинка тук се казва Embryo, това ни е gateway, това ни е рутера към интернет. Това тук е managed switch, още не съм видял какво точно ще ви показвам на него, трябваше да направим два вилана. Сега, това тук е Arduino с Ethernet chip. Това нещо, що го използваме, за да ви покажа една атака върху IP, специално за IP стека. Тук работи перфектно. Мисля, че на Юна работи, просто не го намерих и скашоните, за да го извадят. Така, това тук е обикновен switch, сапонерка, му викаме. Това нещо го използваме, за да видите какво имат вашите доставчици повечето и да видите колко лесно стават атаката там. Тая двойка е тук са две Raspberry Pi-та, за да не взимам лаптопи, да мъкна супер много лаптопи. Тук са две Raspberry Pi-та с Ubuntu. Тук едното ще го ползваме да го атакуваме него и то ще бъде нашата жертва. Моя лаптоп през цялото време ще играе ролята на атакуващия. Интернета на всички устройства минава през тази машинка, включително и за стрима. Така че, ако нещо гелпя за стрима, сори, стават грешки, особено когато се има преди, че ще атакуваме мрежата и това ще чупим. Така, преди да продължим нататък, искам да кажа, всички тия неща работят. Всички тия неща са атаки, които ще работят, ако се проведете у вас или ще да направите в мрежата на вашия доставчик. Не я правете тая атака, не си тренирайте там. Да, можете да си извадите една сапонерка и така отстрани, можете да си вземете лаптопа на приятелчето, лаптопа и още нещо и да си поиграете да го направите в отделна мрежа, както го правим ето тук. Няма да атакувам мрежата на университета, атакувам ето е това е тук, е така, което аз съм сетъпнал. Направете си го, вижте го. Защо показваме тия атаки? Защото тези атаки са много лесни, нямат практическа защита. Нямат практическа защита и в повечето случаи трябва да видите какво точно може да ви се случи, какво може да направи атакуващия, какво може да направите вие, какво ще направи атакуващия отново и така, нали, да видим кой е по-напред, кой е по-назад. Така, относно SimFlora ще ви покажа как става, най-вероятно няма да го направим. За да не вземем да щупим нещо. Така, TCP атаките, аз ще ви ги обясня, надявам се, че ще тръгнат. Ако не тръгнат, ще направим и второ показно, тъй като това демо няма време да сетъпне абсолютно всичко, което искам за него. Т.е. искам да ви покажа Wi-Fi, кракинг на пароли, снифене, ама готино снифене, не просто да си пуснем TCP dump. И малко допълнителни неща за Wi-Fi, плюс IPv6, THC-то, искам да ви ги покажа, обаче това нещо изисква да конфигурирам IPv6 на всичките устройства и се оказа, че примерно с Arduino-то е много голям зор. Тия неща ще ги направим по-към края на курс. Ще направя второ демо, пак с почти същия сетъп за другото. Така че ако нещо се прецака с TCP-то, ще го повторим него. Така, някакви въпроси до тук? Какво? Лампите да угася. Добре, сега ще ги угася. И... Така, първо, какво ще направим? Layer 2 атака, ARP spoofing. Казах ви, че става много лесно, казах ви, че всеки може да го направи.
Обаче, сега ще разгледаме малко по-адванс тап спуфинг. Освен, че вие може да си смените MAC адреса на най-простото нещо, можете и наистина да спуфнете чужд MAC адрес и да прекарате чужд трафик през вас на Switch. Ние казахме, че Switch по принцип не би следвало да прекара Layer 2 трафик през вас. Ама се случва в една такава ситуация, че вие можете да го накарате. Така, ще ви покажа как точно атакуващия, след като направи ARP spoof атаката, може да се скрие. После как може да се скрие втори път, не след като го открием първия път. И след това друг трик е... искам да подкарам между ние две разберета, ще пуснем някакъв трафик. И това не съм го тествал. Ще видим дали не мога да го прекарам. Той по принцип през Switch-а трябва да минава само между тях двете. Аз ще искам да го прекарам през моя лаптоп. Да ги гледам какво си говорят те. Нищо, че не минава изобщо през гейтвея този трафик. Не, той ще бъде само между тях двете. Също ще го направим и това нещо. След това ще ви покажа DNS spoofing. URL или беше URL snarf. Снарф също искам да ви покажа. DNS спуфинга много готвен, ще видите как може да накарате някой по локалната мрежа да си мисли, че Google Com се отваря на, се резолва на вашия IP адрес. След това IPID. С IPID ушким ги тествах нещата, ще видим дали работи точно по този начин, както се очаква. И след това TCPQ, TCPNICE, тъй като не сме говорили за TCP протокола, просто ще ви покажа ни атаки. Последното нещо, което ще ви покажа е Synfold за blind TCP spoofing. Се оказа, че нямам готова мрежа, готов девайс, защото трябва да щупя девайса по един определен начин, за да работи атаката. Така че в тая насока това ще оставя най-вероятно за следващия път за упражнение. И така, да започваме. Опс, аз не съм за тука. Така. Тук имам 4 терминала. Root терминал на моята машина. Ето е тук е така. Bupi. Синята кутийка е там. Синото Raspberry Pi. Ето му го IP адреса. 10.0.1.2. Червеното Raspberry Pi. 10.0.1.3. Това тук отгоре е MAC адреса. Това тук е MAC адреса на съответния девайс. Gateway ни, кой изгубих connectivity до gate-а ли? Докато си говорим. Да го взема дялните network manager. Да. Сега... Тук...